Тук сме с Бисерка Драганова, която е менеджер продажби за Балканите на ЕГТ, които днес спечелиха две награди. Едната е за българска компания на международния пазар и другата награда е за иновативен продукт Beolink. Нека да кажем първо как мина отминаващата вече 2023 година за вашата компания. Много благодарим за наградите, призовете, които получихме. Eurogames Technology се стара изключително много, не само през 2023, от самото създаване от преди 22 години. Доста дълго време ние работим върху нашите продукти и се стараем те да удовлетворят нуждите на нашите клиенти, както и на играчите. Beolink наистина е един нов продукт за нас, с който ние много се гордееме. Вие участвате на доста изложения. Какви са вашите цели за следващата година? Може би на кои пазари така обръщате повече внимание? Да вървиме нагоре и нагоре. Стараеме се в това. Опитваме да разработваме абсолютно всички продукти, които са нужни на нашите клиенти, като това включва игрални автомати с игри, различни видове за всеки пазар. Стараем се да бъдем, т.е. индивидуално да подхождаме към всеки пазар. Имаме менеджмент система, имаме онлайн, както игри, платформа, имаме мултиплеер продукти, така че ние наистина се стараеме да удовлетворяваме всички изисквания на нашите клиенти. И разбира се, където можем, участваме на изложенията, въпреки че е малко трудно. Те не са малко, организацията не е лека, но винаги гледаме да сме на всяко едно изложение. От вашата вътрешна позиция на компанията, кой продукт може да отличите като най-успешен или най-голям успех за отминаващата вече 2023 година? Както вече казахме, Beolink е този продукт. Наистина се гордеем с постиженията, които имаме с този продукт. Наистина е много търсен и наложен вече на пазара.